И така, динамична обстановката в парламента. Все още не са започнали работа депутатите. Паралелно следим информацията, която очакваме да излезе от съвещанието на ГЕРБ. А междувременно пък вече е потвърдена информацията, че Делян Пеевски е новият председател на парламентарната група на ДПС. Това е потвърдено от прес-центъра на Народното събрание. Със сигурност ще има още политически изявления. На този фон допълнителният детайл към картината на Народното събрание и внесения вот на недоверие от страна на БСП. Има такъв народ и Възраждане ще подкрепят този вот на недоверие, свързани с отбранителната политика. Такива ще бъдат мотивите. Тепърва ще видим какво точно ще запишат там тези парламентарни групи, които искат да упражнят правото си да изискат вот на недоверие към правителството. Сега поглеждаме към изборите отново, защото има сериозни критики по отношение на Централната избирателна комисия. Чухме по-рано и Николай Денков, премиера, който каза, че тази Централна избирателна комисия не отговаря на реалността и Народното събрание е именно институцията, която трябва да смени членовете. Паралелно с това обаче тече сюжетната линия с избора на хартия на разписките от машините. Имаше проблеми на места сега на балотажа. Затова поканихме в нашото студио Иван Тодоров, професор Иван Тодоров, който е акционер в Сиела Норма, фирмата доставчик на машините, и изборният наблюдател Стоил Стоилов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Опитах се максимално да разкажа на нашите зрители какво имаме към момента като картина на политическата ни сцена. Продължава обаче и сюжета с машините, с доверието в изборния ни процес. Господин Тодоров, кажете ни каква е вашата равносметка и защо по няколко направления вие обвинявате Централната избирателна комисия? Вижте, откъдето изберете, оттам започнете. Те не са сложни нещата за обвиняването. На всеки един избор тази Централна избирателна комисия изключително късно започва всички процедури, изключително късно възлага обществените поръчки и съответно скъсява много сроковете. Например, за тези избори машините бяха представени на Министерство на електронното управление на 16 октомври. И срока, 20 дни, 20 работни дни, изтича чак на 5 ноември. Трябваше далеч преди това да бъдат представени машините. Това се случва всеки път. Ако беше един път човек да каже, ао, страшна работа. А изборите се знаеха сега много добре кога ще бъдат. Парламентарните избори, че трябва да са октомври месец, се знаеше от години. Президентът най-възможно рано ги посочи още през лятото, точната дата на изборите. И какво нямаше вашето, никакъв проблем. Какво е вашето предположение? Нещо, защо се случва в такъв кратък срок всичко? Оставам с впечатление, когато нещо систематично се прави по този начин. Когато на машините не се доставят консумативи съгласно техническите характеристики. Когато последния момент се прави едно такова мероприятие, за да се отмени машинното гласуване, едновременно всичките тия неща говорят, че тези неща може би са преднамерени. Поне за мен остава съвсем очевидното убеждение, че това се прави преднамерено. Непрекъснато се притиска да няма машинно гласуване, създават се затруднения за машинното гласуване. Забележете, Сиела, когато имаше предишните избори, когато имаше даже изцяло машинно гласуване, стигна, постави световен рекорд с 0,36% излезли от действие машини. В света по принцип под 2% това нещо не пада. Сега, ние сме отправили покана, казвам го за нашите зрители, към Централната избирателна комисия. Най-вероятно още утре господин Светозар Томов ще ни бъде на гости. За да не звучим едностранчиво в така формата, който сме направили с нашите колеги-продуценти. Но кажете ми за хартията специално. Господин Веселин Тодоров излезе с една позиция, с едно писмо, в което опровергаваше думи на госпожа Нейкова, Камелия Нейкова от ЦИК. И говореше за една хартия, която А не отговаря на техническите параметри и Б е 3,5 пъти, ако не се лъжа, поправете ме, по-скъпа, отколкото тази, която според вас е с необходимите технически параметри и вие можехте да предоставите на ЦИК. Изключително просто са нещата. И на това ли се дължи блокирането на машините, не изкарването на разписки и тези проблеми, които бяха отчетени? През октомври 2022 година принтерите на машините са блокирали само в две машини. Изборите, когато бяха вече с новата хартия, което стана през
април месец 2023 година нараснаха на 67. В процентно отношение машините, които са блокирани, принтерите им, на тези избори също се повишават. Тъй като сега участваха доста по-малко машини на втория тур. Поради тази причина ние просто казваме, ами поръчвайте си това, което е по технически характеристики за машините, нищо друго. Проблемът е изцяло в ЦИК. Няма нищо общо с изпълнители, доставчици на хартия и така нататък. Те каквото им се поръчва, това доставят хората. Що се отнася до цената? Да, тая хартия, нали, има там отбелязване и така нататък, но в край на краищата няма основание за такава голяма разлика. На това ли се дължат проблемите? На хартията, която не отговаря, според вас, случаи, разбира се. В огромния брой случаи, да, има и други случаи. Бутат се машините, дърпат се, бутат се карта, дърпат се разписките. Има и други такива случаи, но в големия брой случаи се дължи на това. Господин Стоилов, ще ви погледна след точно една минута. Само искам още нещо да попитам господин Тодоров. Излезе една публикация, една снимка, скриншот, който се разпространява за грешка в удостоверяването на машината и много се говори и се използва като мотив за оспорване на изборите именно грешното удостоверяване, неправилното удостоверяване на машините. Това са аргументи на щаба на Ваня Григорова. Това е съобщението, което винаги излиза. Абсолютно винаги на всички машини, то е едно и също. Защо и означава. Дава грешка? То не дава грешка. Ами? То казва, че всъщност, когато се удостоверяват нещата и когато съвпадат нещата, това значи, че за външен софтуер няма възможност той да отиде. Това е изцяло софтуерно изписване на нещата. То не е направено с цел пиар. Да покажа нещо. Поради тая причина на всички машини това излиза... Това не е грешка в машината и самия софтуер. Не, никаква грешка не. Излиза на всички машини. Това значи машините са наред. Всички наши техници го знаят и няма никакъв проблем. Защо това не се обяснява? Ми обяснихме го. Аз го казах на 5-6 места. Виждате, че в момента се ползва като един от основните аргументи. Те не слушат. Те си повтарят едно и също. Въобще не слушат. На всички машини излиза едно и също съобщение, като се наред. И това означава, че няма никакъв проблем. Ще ви върна след малко на удостоверяването на машините, господин Стоилов. Добре сте не дошли в ефира. Извинявайте, че ви помолих да изчакате няколко въпроса към господин Тодоров. Но беше важно да уточним тези детайли. Носите ни нещо, както обикновено сте се подготвили. Каква е вашата равносметка? Обаче първо ви питам за машините. Не е тайна вашата позиция за машините. Казвали сте неведнъж в нашото студио. Не сте привърженик на машинното гласуване. Виждате ли обаче, че това е може би единствения начин да се намали недействителният вод? Това ме облива в сълзи. В сълзи? Да. И чувството ви за хумор го познавам вече. Защото, за съжаление, на тези избори стана ясно, че ние имаме една банализация на лъжата. Една битовизация и банализация на лъжата в изборния процес. И имам предвид тези видеа, които се пуснаха, че въпреки всички добри записи, които съществуват и не толкова добри в изборния кодекс, в секционните избирателни комисии битува съвсем друга менталност. Те са склонни да се договарят, да направят нарушения, те са склонни да набият някой, който е тръгнал да разкрива техните нарушения. И това е нещото, което ме... И това всъщност не е ли показателно, че проблема не са ни машините, а проблема трябва да го търсим някъде другаде? Именно. Проблема трябва да го търсим в хората. Проблема трябва да го търсим в начина на подбор на членът на секционни избирателни комисии, който е изцяло партиен. Аз много пъти съм казал, в това число и тук, в тези разговори трябва да има и хора от партиите, да ги питаме те как подбират хората си. Защо вашата телевизия, но защо журналистите не отидоха да намерят координатора на ПП и ДБ в Борован и да го питат как той, с какви, по какви акредитиви, по какви критерии е излучил, подбра тази дама в Малорад. Къде са журналистите във Видин, които да... А има ли кой друг според вас? Защото, говорейки си за човешкия ресурс, идва и този въпрос. Да, има ли ние кой трябва друг? Да ги извадим. Да ги извадим от властта на партиите. В момента ЦИК някак си е дала на аутсорсинг подбора на секционните избирателни комисии на партиите. Те са много хепи, много щастливи от това, защото
насърчават финансово техните активисти, Шури и баджанаци с парите, които държавата им плаща, но някак си не носят отговорност за това, което става в секционните избирателни комисии. Това е положението. А що се отнася до недействителните гласове, аз наистина си нося тук една табличка, която е известна от десетилетия. Няма никаква разлика в недействителните гласове в хартиените бюлетини за общински съвети от 2015 година 14 и 6, 2019 15 и 9, 2023 15,46%. И както излезе един анализ на Института за развитие на публичната среда, на този въпрос трябва да се отговори с много по-детайлно проучване. Не е проблема в машините и недействителните гласове, защото на парламентарни избори са 4,59, на кметските избори са още по-ниски. Тоест има някакъв проблем, който кара хората да пускат недействителни гласове за общинските избори. Дали това е нежелание, дали това е неумение, дали това е лъжа. Обаче, ако гласуваха с машина, това нямаше как да се случи. Това няма как да се случи. Това също не е много сигурно, че е добре. Ние сме говорили и друг въпрос. Дали избирателя няма право на недействителен глас. Машината просто ги забранява. Господин Тодоров. Аз следва да се съглася с всичко, което... не следва. Може да не се съгласи. Не. С всичко. Значи, много точно каза и от 2015 до сега продължават проблема с недействителните гласове. Това означава, че има системен проблем. Също това, на всички машинни вотове пък няма нито един недействителен глас. И като съпоставиме, че имаме систематичност, едно голямо количество недействителни гласове при всички гласувания с хартия и нулево при машините, човек трябва да се зададе въпроса: абе, трябва ли да лишаваме от глас над половин милион човек? Ми отговор е: нека да не ги решаваме. Това идеално се става с машинното гласуване. Нещо повече. Машинното гласуване в България, за разлика от един опит в Германия, е следното, че има разпечатка, на която всеки вижда за какво е гласувал. Всеки го поглежда това нещо. Никой човек не го дърпа и не го фърля. Хората обичат да погледнат това, което им излиза. 99,99% със сигурност го правят. Аз съм ги гледал хората. Вижте ги и вие, вижте и другите хора. Всеки си го поглежда. Поради тая причина няма никакви шансове за манипулиране на вота. Нещо повече, когато беше изцяло машинно гласуването, нямаше никакви проблеми, защото след това се боряха гласовете и се виждаше, че нямаше никакви разминавания между това, което машината показва и това, което са самите отрязъци. Господин Стоилов? Първо, аз не съм много съгласен, че тези 400 000 души или колкото са там, 412 701 човека, са лишени от правото на глас. Те са гласували. Сега, дали някой е злоупотребил с техните гласове, правейки ги от действителни и недействителни, е друг въпрос и той трябва да се проучи. Чрез отваряне на чувалите и изследване на находките. Това само съда може да го каже сега, обаче, защото Централната избирателна комисия няма такова правомощие. За съжаление, само съда, ние сме искали от ЦИК отдавна и от партиите да впишат в изборния кодекс, че това нещо може да се прави с решение на Централната избирателна комисия. След като минат всички срокове за обжалване, както съм казвал и друг път, това са археологически находки. Отварят се чувалите в котел и се вижда как така в котел 30% от гласовете са недействителни. Просто си слагат бюлетините и се гледат. Дали е правилна преценка, дали не е правилна. Видя се тук напоследък, че има такъв проблем. Вчера от щаба на Ваня Григорова показаха един празен протокол, подписан от секционна избирателна комисия. Който обаче изглежда по корено различен начин на сайта на ЦИК. Така. Също по корено различен начин се чува изборението и всъщност се оказва, че има гласове. Аз очаквах още същия следобед съответната секционна избирателна комисия да пише обяснение някъде в прокуратурата или в полицията, как е изготвен този документ, верни ли са подписите на членовете, защо са подписали документът, който е празен и как са се оказали после тези числа. Разбирате ли, ние докато нямаме хора в затвора, включително от случаи подобни на Малорад, подобни на Видин и на някои други места. Казвате, няма управия. Няма да има управия. Финални думи. Няма да има хора в затвора, това го показа практиката. А вижте как става самото манипулиране на хартияния вод.
хващат се бюлетините. Не ѝ харесва някоя секционна избирателна комисия, дарено гласуване. Само едно малко драсване и тя става недействителна. Искат да се повишат гласовете за дадена партия. Има хора в чужбина по целия свят. Знае се кои са и те не идват да гласуват. Попълват се бюлетините от тяхно име, пускат се. Това може да се прави главно в по-малките населени места. Но се прави и се прави в сериозни размери. И за това не се иска машинно гласуване. И за това това е противопоставянето на машинното гласуване. Няма нито една жалба срещу машинното гласуване, когато имаше само машинно гласуване. Смятате ли, че една партия смята, че някой е измамил, че нещо има в кода, че има някакви непреброени гласове и няма да пусне жалба до съда? Не смята. Тя щеше да пусне жалба в съда. Това означава, че само думи се говорят, а всъщност нищо не се прави, тъй като всички са сигурни, че машинният вот им е точен. Финално изречение от вас, господин Стоилов. Ами, аз имам чувство, че се повтаряме често в студията. Повтаряме се, да, безспорно е така. Много пъти съм казал, че ако на хиляда души... Значи, ако на хиляда избиратели един разбира какво става в машината, останалите искаме да се убедим с методите, които ние разбираме, че машината не ни лъже. И затова в машинно гласуване в света има в колко? В десетина държави? Не. В повечето хора по света гласуват машинно. Защото не само Сингапур и щатите, не само в Брюксел и в Фландрия, не само за кмет на Лондон, не само вече в Грузия, не само сега започнаха в Албания, в Индия, в Филипините. Значи милиарди хора гласуват с машини. Разбира се, много хора гласуват. И гласуват с машини там, където има проблеми. Като отираш в Швейцария, там не ти трябва машинно гласуване. Много хора гласуват с машини заради логистични и други проблеми. Ако беше така, отдавна Африка цялата щеше да мине на машини, но за... Ма, минали са. Много от държавите са минали. Напротив, в Африка Smartmatic работи с биометричните идентификации на избирателите, защото пък там местят едното племе, което е отвъд границата, го местят да гласува. Господа, този разговор ще продължи и този разговор със сигурност ще продължи да има тези две гледни точки и страни за и не толкова за, може да се каже директно против машинното гласуване. И пак да кажа на нашите зрители, професор Иван Тодоров е акционер в Сиема Норма, това е фирмата, която е доставчик на машините, а господин Стоилов е изборен наблюдател, бил е част от обществения съвет към ЦИК. Тепърва предстои дискусията за това как да се променя изборното законодателство. Това е в ръцете на законотворците в парламента. Не знам дали е добре или зле, но това е положението. Виждаме какви са сблъсците и какво оспорване предстои на резултатите от балотажа, конкретно в София. Това оповестих от щаба на Ваня Григорова. Сега, уважаеми зрители, една реклама и продължаваме напред. Паралелно с това пак припомням следими политическите реакции от днешния ден, защото Народното събрание започна с фалстарт. На практика не започна своята работа. We'll be right back.